Thank you.
гости. Тази седмица Дряново живее с културните празници, които отбелязват 150 годишния юбилей на Народно читалище развитие, 130 години от създаването на библиотеката и 40 години от създаването на смесения камерен хор. Особено ми е приятно, че в тези дни празнични за Дряново, наш гост е нашето момче Домчо Дончев. Сърдечни благодарности към него, че той успя в натоварената си програма да дойде да гостува на нас, на нашия град, на нашето читалище с прекрасната изложба, която вие видяхте, която ще продължи да бъде тук в което на читалището, за да може наистина да се докоснете до голямото майсторство на Домчо Дончев. Дончев е дряновец, горди, че е дряновец и сега ще каже защо, когато си дойде в Дряново, се чувства най-добре. Скъпи съграждани и гости, благодаря, че сте тук. Първо и честит празник на всички на нашия прекрасен град на читалището. Благодаря ви за поканата, която ни отправихте. Благодаря на госпожа Антоанета Ставрева. Интересна истината, от доста години се каним да направим една такава изложба, но въпреки огромното ни желание все не успявахме. И сега наистина съм щастлив, че това го правим точно днес на този хубав светъл празник за града. Благодаря също така за това, че съм от Дряново. Дряново ми е дало много, защото тук съм роден и израснал. Родния край е най-скъпото нещо за мен. Където и да ходя, аз Дряново го нося в сърцето си. Тук ме свързват много спомени. Детството, приятелството, семейството, майка ми и баща ми, на които безкрайно съм благодарен. Прекланям се пред тях, че ме възпитаваха и ме насочиха в тази насока, се занимавам с това, което искам и се ме подкрепят винаги. Благодаря на приятелите, благодаря много на учителите, всички мои учители от училището, от най-ранна детска възраст. Благодаря на тези, които са ме учили в рисуване. Кина Димитрова, Давко Давко. Един много скъп, много ценен човек за мен, лека му пръст Игнат, който беше не само приятел, а и велик учител. Той ми даде наистина много. Научи ми не само как да рисувам, но и защо. Даде ми една насока, която следвам и днес. Изложбата, когато разбрах, че ще я правя, в мен изникнаха едни носталгични, мили спомени. Винаги съм искал да се връща тук. И реших да покажа картини от цялото ми развитие, детството до сега. Аз съм търсеща натура, обичам да експериментирам, затова правя илюстрации, живопис, графика, скулптура, рисувам пред публика. Тук може да видите рисунки от 6-7 клас, когато съм бил там за вас. Това са рисунки от преди художественото училище в Трябването. След това от художественото училище, когато бях. Студентските ми кини е примерно тази картина, живописната е този ангел, съм да рисувал тогава. Сините картини са от други мои участия в Германия. Тази голяма картина пък е правена на живо пред публика. Това също обича да го прави и носи голяма емоция и адреналин. Това е моят син, който създал на Ето джаз фестивала. Всичко това ме прави много щастлив. И също така се гордея, че все пак съм оставил някаква света в нашия любим град. Имам няколко картини, които са в Максим Райкович, в нашото хубаво училище, в музея Кода Пичето, тук в читалището. През всичките тези години съм
работил, но и все пак съм се връщал през определено време. Винаги искам да го правя. И ще продължавам да го правя. Наистина Дряново е в мен. И не на последно място, днес е двоен празник за мен, тъй като спътницата в моя живот, Ани, има празник, има рожден ден. Пожелавам да е щастлива озарена, да сме заедно, цялото семейство. И наистина съм много развълнуван. Това е най-специалната изложба, наистина, за мен, защото аз не деля изложбите си на такива, които са в чужбина, в България и на други места, но изложбата в родния край и да се изправя пред всички вас ме кара наистина да съм отговорен и развълнуван. Още веднъж много ви благодаря и честит празник! Носи удовлетворение, радост, носи радост
и на всички нас. Да ви е честита 40-та годишнина и във времето да стигнем до 200 години минимум. Аз най-наматен.